Здравейте, машини! Аз съм Noob Cleaver. Е, мамо, стара, всеки път бе. Здравейте, машинки! Чичови Cleaver е тука. И сега ще ви покажа не как местя тази бомба, а новият епизод на Clash of Clans. Извинявам се, че нямаше видеа толкова много време, обаче в момента ми носят бюрото. Да, точно така, същото бюро като на Преслав, само дето моето бюро не е 200 метра и не можеш да спиш и да ядеш на него, но е достатъчно голямо. Но нека се върнем в Clash of Clans, бичове. И искам да ви покажа какво се случи през Holy fucking shit. Бичове, не знам дали на вас ви се е случило, но реално погледнато това, което виждате тук е факт. Защо няма клипове? Последните две войни падаме на гъс. И нека видим, те Краси не си използвал атаката, Стефан, никой не е атакувал, това е толкова зле. Мисля, те каквото са направили са ни три старнали. Holy shit. Добре, нека ви покажа моите атаки, които не са най-невероятното нещо, но опитах се да използвам два голема, 28 мага, една пека, един миньон и... Абе, яко waste, смисъл, яко waste, дропвам от рано хил спела, което е голяма грешка, бих казал. Опитах се да разчистя външната част, обаче знаете ли какъв е проблема? Никога не правете това, което аз правя в момента. А именно, да дропвате супер early rage spell-а. Това е waste. Защото докато не е пробита стената, аз трябваше да си взема едни wallbreaker-и, да пробия стената, за да може голема да дроуне, да вземе демиджа от мортарите и да го внесе по-навътре. Както знаете, wizard-ите са ranged и то с доста приличен range, което им дава възможност да се предпазят от мортара. И сега ще видите защо не е окей, защото вижте, тук уейстнахме някакви работи. Уейстнахме се. Това е другото нещо. Не съм взел Клан Кесъла. Когато не дронете навънка Клан Кесъла, това е макс на дракон, който ще ни пръсне. В момента е 4 часа и аз записвам fucking видео. Няма проблем. Всичко продължава по план. Нека видим какво става. Добре, за сега всичко изглежда нормално. Обаче, може би не трябваше да... Не, това беше окей атаката. Мисля, че това беше, тази атака беше окей. Идеята тук е, че аз фармя с гоблини, мога да си позволя да уействам. Така. Това е малко уейст. Тоест, не малко, ами много уейст. Но като цяло аз нямам проблеми с ресурсите. И... Идеята е да направя поне две звезди в войните, защото, както знаете, тия войни са важни. Обаче... Да. Ето тук се получиха следните неща, както виждате, вместо да си запазя хил спела или рейдж спела, този компартмент тук, това разделение тук ми попречи аз да премахна ето тези два дефенса тук, именно... Мортара и Уизард Тауъра. Може би ако бях пуснал нещо от тази страна, ще да е окей, но тук си заминават 1, 2, 3, 4. Мисля, че са 5 уизардите, които умират тук. Но рип, както виждате, пеката, кинга и още няколко други са от другата страна. И имаме един самотен голем, който не прави нищо. Абсолютно нищо. И дали ще вземе... Всъщност, да. Точно така. Ами да, това беше голяма грешка. Трябваха ми wallbreaker-и, които трябва да апгрейдна. Обаче сега миньяна върши работа, пичове. Вижте какво прави миньяна. Миньяна е гад шефа. А така... Всъщност, ние свършихме много добра работа, защото взехме ту стара. Той миньян е MVP-то. В смисъл, не мисля, че той взе... Той ли взе? Абе, знаете ли, че миньяна ми спаси газа? Уху! Йей! А, така. Идеално. Вижте миньяна какво правим. Вижте миньяна. Миньяна е много голям шеф. Да. Няма значение. Това е едната ми атака.
не мога да три стара абсолютно никой. А преди да пусна другата атака, защото искам да ви покажа, имам още 3 дни на арчерите, след което ще ми трябват, най-вероятно ще си апгрейдна лоубрейкърите и така нататък. Я да видим какво мога да апгрейдна. 50 хиляди, 50 хиляди все още абсолютно няма шанс да взема. Вижте колко са яки, много ме кефят барбарианите, супер много ме кефят барбарианчетата вече. Както виждате, има един мортар, който е левел 10, т.е. кенън, който е левел 10. Апгрейдвам бавно-бавно. Доста време ще ми отнеме, докато всъщност започна да бъда окей. Но, както виждате, имаме прогрес. И докато предния клан вор се плаках малко аз. Я да видим втората атака. Реплей 2. Реплей 2, къде си дропнах нещата? Със същата атака, но този път сме с 2 хила. И тука мисля, че пак се усрах. Я да видим. Така, както виждате, дропна в клан кесъла. Има един макс на дракон и един балон, което е not cool. Дропнах някакъв поизен, който няма файда да бъде там, но в крайна сметка дропнах и хил, защото исках да си хил на нещата. Рейдж на кинга. За сега всичко изглежда добре, обаче тук имам един Giant Bomb, който няма да свърши кой знае колко работа. Ами, това беше... бомб отнесоха. Просто ни отнесоха. Затова не правете като Noob Cleaver и не пускайте вашите уизарди по този начин. Магове, уизарди, както искате ги наричайте. Мерлин. Не пускайте Мерлин толкова рано. Защото видяхте колко ненужен демидж поех. Супер много ненужен демидж поех. Но нашата пековицата стигна до таунхола, което беше моята идея. Така, е това е. Това не беше толкова лоша атака според мен. Въпреки, че беше оверкил. Не знам. Крайна сметка, за мен това е имат най-голям приоритет тези клан атаки. Защото, крайна сметка, важното е да помогнем на клана си да спечели и по този начин да вземем супер много ресурси. И да, 60% не мисля, че можем да направим кой знае какво. Ще му вземем още малко голд, но това е. 2 звезди и 70%. 70%? Не. И 67%. Така че, това бяха атаките, които направих. Брадва мен, Most Heroic Attack. Я да видим какво направя брадвата. О, боже. Ето защо аз не мога да играя играта както играят повечето хора. Когато играете само с дракони, естествено това нещо се прави на Town Hall, Town Hall 7 и Town Hall 6, доколкото си спомням. Мисля, когато нападах с дракони, абсолютно никой не можеше да ме пипне, защото вижте му дефензите. Това тук мисля, че е 3 стар. 3 стар ли е? 3 стар ли е? Това би трябвало да е 3 стар. Айде. Класика в жанра. Ами, има и макс на дракон, така че да, това е 3 стар. Драконите са много лейм единици според мен, защото аз наистина ги използвам много пъти, обаче някак си няма абсолютно никаква мисъл в това да използваш дракони, но Evelyn обрадва мен. И нека отидем да видим... няма нищо. Я да видим тук. Охо, така, откъде ще почнем? Ще направим... Ето така, ще му попна абилитито. След което ще направим така. И... Йес. Добре. Ще пуснем тия гоблиняри да обърнат нещата отвънка. След което ще си пуснем другите момчета. Виждате, че все пак барче си е барч. Барче си е барч и това не може да се отрече.
Абе, дали ще мога да... Те не трябваше да ги пускам така, но... Трябваше да ги пускам така, но мисля, че... Добре, това Мортор отиде. Няма да ти взема там, хора, шет! Взех ли му ресурсите? Взех му ресурсите. Това беше важно за мене. Ще взема едно дарк. Реално, аз можех да мина много по, с много по-малко ресурси. Можех да го тристарна най-вероятно. Или всъщност не можех. Можех да го тристарна. Но идеята е да видим... Взехме 300... Easy skins. Я да видя колко струваше всъщност тази атака. Не съм много запознат с... 50 000 елексир. Заковал съм ги. Искам да ви кажа, че това е новата ми любима атака. 50 000 елексир и реално вие си гарантирате това, че ще вземете поне една или две или три звезди, нали, ако щеш. Но трябва да си апгрейдна арчърчетата, които все пак чакат. Абе, нека да ви покажа нашите противници. Противниците ни са мега ръшнати. Я да го видя. Искам да ви покажа ръш. Може ли да ви попитам как този човек, не е мега ръшнат, но как този човек с тези мини е успял да стигне до тука? Не казвам, че по някакъв начин този човек е някакъв най-слабия от всички, но как може да имаш такива мини? Реално и вижте, в смисъл, много ми е странно. Изключително странно ми е. Мисля, половината му неща не са апгрейднати, което не е окей. Нека да отидем да видим догоре. Всъщност имаше доста от тях ръшнати. Но... Не, този е добре. Този е добре. Всъщност можех да ги видя от другото. Я да видя. Така... Да видим кой беше ръшнат. Имаше супер ръшнати хора. И абсолютно... Не мога да разбера как успяват да го направят, защото аз по себе си виждам, че когато се ръшнеш, тук има яко дистръкшън. Например, не, този не е толкова ръшна. What? Damn. Този дали не е макснат? Той дали не е макснат? Той е някакъв титан. Той е похарчил толкова пари за стени, аз наистина не знам. Не, определено само първият беше зле. Искам да ви кажа, че тия стени за Таунхол Осмица, това са си доста тегав клан. Е, това е базата, пичове. Е, това е базата. Разцепил е кочината. Аз не знам тази база всъщност дали е окей, но както виждате, тази деветка има по-малко левел 8 стени, отколкото неговите приятели осмици. Странна работа. Наистина странна работа. Ето, примерно, е този пичага. Ето този пичага, мога да видите, тежко ръш. Ама, тежко ръш. Това е, може би, един от най-ръшнатите хора, които съм виждал. Обаче, пича си цък. Така че ни смазаха малко разширино пеперони. Не казвам, че всичките са ръшнати, но... Всъщност, чакайте малко, бе. Добре, как имат ресурси тия хора? Вижте му помпите. What? Не знам. Вие ще ми кажете. Пичове, според вас, тези хора как фармят ресурси? Мисля, как е стигнал той до... Не знам, аз... Наистина нямам идея. Как тези хора фармят ресурси? Това остава извън мен. Но това беше видеото за днеска. Извинявам се, че нямаше последните няколко дни видеа. И това ще го чуете в другия ми клип днес. Защото... Имам ново бюро. Хайп. Което идва днес и трябва да разглобя целият си компютър. А това означава пичове и момичета. Добре, защото като кажа пичове, това означава, че ми трябва да разглобя цялата тази кочина отзаде. Само искам да ви покажа Cable Management. Само погледнете Cable Management. В смисъл, лошо ми е. Но, какво да се прави? И от понеделник вече подновяваме абсолютно графика, както си му е реда. Така че,
Аз бях Noob Cleaver. Ще се видим в следващият епизод. Peace!